Айде! Добро jutro, пиянице! Така, здравейте на всички газари, тузари, играчи. По-добре да не играете хазартни игри. Много съм играл. Играл съм от 13 години хазарт. Аз съм на 30, от 16-17 годишен почнах. Доколкото е възможно да се спомня. Преди това играех само в квартала. Сварка, покер. Демек игра 20 години хазарта, съм на 30, от 10 годишен. На 11-12 прочетох книгата на покера. Тогава имаше една преди 20 години. Това е било 2004, 2002, 2003, 2004. Така че искам да се чувствате, да се усещате. Ако забравяте, пишете си бележки да се подсещате. После ви пуснах защото една битка тук. Всичките, където са ме атакували и съм им бил реванша и съм ги размазвал. Той си е купил явно сградата за клана. И гледайте сега какво ще се случи с неговата сграда за клана. Зумвам на макс за вас. 37 секунди. 36. 35. Оле Боже! 100%. 100%. Winner. 100%. Victory. 100. Oh yeah. Oh yeah. The star fucking bonus load. Delivery to treasury. Treasury. Тризори. Се будя, а теб те няма призори. Тризори. Се будя, теб те няма призори. И при вечер пак те няма. Дали е измама или е реалност гадна и голяма. Призори се будя, а теб те няма вече тризори. Шендерленге, тендерленге, шендле. Сте ли се? Добре, изрезвам си тия букущини тук. Почистил съм си, както виждате, всички тези работи. Камъни, имаше цечета, хращета, дървета, големи камъни, които ще ги оставах да ме пазят като енергиен център. Вижте, 1, 2, 3, 4, 5. Ще ги остава като дано е тук някъде в тази зона се роди още един, за да е симетричен, защото има тук въгъла, този ъгъл, тук имаме, тук. Сега е малко като пак става. Айде да приемеме, че става. Но не може да го приемеме, дразни окото, не е равно, не е симетрично. Този и този почти са равни. Те са на една линия, има преди. Както виждате. Но то трябваше да е ето тук. Където е и този всъщност. До ъгъла на мапа. А този да видите или не е на ъгъл. Така, този трябваше да е малко така, малко по-нагоре. Този пак трябваше да е до ъгъла. А този трябваше да е ето тук. Окей, благодарим. Се видим за скоро. Ще го направя 4-4-4 записа. До тогава ще вземем тия от трезора. И ще почистим всичко. И ще стане прекрасно. Окей, довиждане. Пак се включим днес. Подминахме запис.